Празникът на нимфите и Афродита се отбелязва от 2007 година. Стремежът на организаторите е историческата местност да привлича все повече посетители. Празнуваме го с цел да може да се популяризира самото место, а и голям плюс за Каснаково, за селото, което дава възможност да се развива Каснаково като туристическа местност и има и възможност и по проекти да се участва. Радваме се, че го имаме местото и се гордеем с него. И е редно, нали, всяка година да се празнува празник. А идват ли туристи вече? Да, идват много туристи. Дет се казва, целогодишно си минават туристи, идват от тук. Има хора от далечни краища, които минават за, може би, за Турция, тук по пътя и се отбиват. Археологическите данни показват, че светилището е построено през 2 век преди Христа от римския император Тит Флавий. Всъщност, то е една малка част от голям комплекс, част от който е проучен, а археологическите разкопки ще продължат и тази година. Езическите култове обаче си пробиват път през християнството и продължават да се почитат и до днес. Така хората от Каснаково и от региона всяка година идват тук и почитат езическото светилище. Старите хора вярват, че тук всяка вечер най-ни в ден танцуват приказно красивите нимфи. Повелият Лорев казва, че всеки мъж, който види нимфите, ще ослепее от тяхната красота, а жените, които видят нимфа, ще се здобият с мъжко чедо. И до днес стотици посещават светилището, защото вярват, че водата от извора е лековита и помага особено за очите. Освен да се насладят на фолклорната програма, посетителите имаха възможност и да си закупят от най-новите биопродукти на производителя на Лимец от Рабово Петко Ангелов. Това е трахана, един много стар традиционен продукт, типичен български, по-скоро балкански продукт, кускуса и булгура. Три неща, които с тях стартираме тая година и сега вече по нашите биомагазини в България. Търсят ли се тези продукти? Ами, търсят се за сега. Общо взето така интересът е много голям. До сега интересът беше общо така за Лимеца, просто така чисто от така, интерес хората да видят какво е растението, какво представлява исторически, а сега вече почнаха малко така по-прагматично да търсят продукти, които са чисти, без глутен, без ГМО. Продуктите вече се намират и в хасковските биомагазини.